Привет! Днес искам да ви разкажа за нашата компания, вашия надежден партньор в света на инструментите и строителната техника – InstruShop. Приемането на поръчки при нас става бързо и лесно. С нашата ефективна система може да осигурим бърза доставка и персонализирано обслужване за всеки един от вас. От създаването си преди 5 години, нашата компания е насочена към предоставянето на най-качествените продукти и услуги. Ние разбираме вашите нужди, затова предлагаме само доказали се брандове на пазара, като Makita, DeWalt и още много други, които може да намерите в нашия онлайн или физически магазин. За нас доверието на нашите клиенти е най-важно. От водещи марки до специализирани продукти, нашата гама от инструменти е богата. Независимо дали сте професионалист или хоби майстор, ние имаме точно това, от което се нуждаете. InstruShop BG, вашия доверен магазин. Очакваме ви!